Каква е тайната на числото π, така дълбоко търсена от всички нас в продължение на векове, и какво означава това за самите нас? Добре дошли в новият епизод на Заедно за едно, в който ще покажем именно това, че е просто математика, която всеки един от нас може да опознае, ако реши. Преди това, задавайте вашите въпроси долу в коментарите и на имейла sharewithchoco@gmail.com. Ако искате да си вземете някой от поредицата Когиталност книги, също ги има долу в описанието. Благодарни сме за това, защото те ще ви дадат по-задълбочена информация за нашето собствено развитие. Казвам добре дошъл отново на Иво, много ми е драго. Здравей! Каква е тайната на числото π в крайна сметка? И тайна ли е? Числото π не е тайна. То е едно безкрайно число, в което се съдържа цялата информация за развитието на всичко, което е. Когато подадем импулс към нищото, се разтегляха двойка фотони. При това те се разтегляха толкова повече и образуваха едно пространство-време, колкото по-голяма е фазовата разлика. Т.е. колкото повече е нашето приемане на крайностите на двете полярности. Само те прекъсвам да вмъкна за всички, които до този момент имаме дадена информация за числото π и това, което са ни учили в училище, е било следното. Това са две неща. Че π е относително 3,14 и че е константа. Оттам нататък не знаем нищо повече. Добре. И че е просто когато ние чуем за числото π си представяме едни сложни математически уравнения, но как на практика е свързано с самите нас в нашия ежедневен начин на живот, в взаимодействията ни с другите от околната среда. Добре, да започнем тази връзка. Ако ние представляваме едно ограничение от общия потенциал под формата на кръг, защото ние затваряме нашето незнание от потенциала за да го опознаем в дадено ограничение. В дадено ограничение. Кръг или сфера, по-точно. Тази сфера има определен диаметър. И сега какъв е интересният момент? Обиколката на тази сфера съотнесена към диаметъра е винаги константа. Всъщност числото π е равно на обиколката или периметъра на окръжността към нейния диаметър. Съотношението на обиколката към диаметъра винаги дава числото π. Тоест числото π се явява фактор на ротацията, на завъртането. И сега как ще го съотнесем към нас самите? Ако обиколката я приемем за нашия път, който извървяваме, или определено количество работа, която е необходимо да свършим, а диаметъра приемем за нашите възможности, излиза, че работа върху възможности е винаги константа. Тоест, ако работим повече, имаме повече възможности. Ако работим по-малко, ще имаме по-малки възможности. Ако увеличим възможностите, е необходимо да свършим повече работа, иначе балансът ще бъде нарушен и ще се върнем обратно към по-малките си възможности. Тоест дори да работим повече, но не спазим в случая диаметъра, т.е. не се разширим чрез приемане на самите възможности и на това, което ни се дава като идеи в подкрепа на нашите възможности и работа. Точно така. Ние пак ще слезем един вид на същото ниво. Тоест, какво беше? Залудо работи, залудо не стои. Един вид от нашата работа няма да има полза. Тоест, ако ние много работим и разширяваме постоянно, приемаме от околната среда нови и нови идеи, за да работим повече, тогава хем разширяваме диаметъра, хем разширяваме и работата, която сме извършили.
Чудесно. Това съотношение като фактор на ротация на собствената ни сфера е предопределено от акта на мислене. Ето тук пак ще го нарисувам като автомагистрала. Предопределено. Предопределено от акта на мислене. Добре. Какво означава това? Защото думичката е леко примамлива от това, че вече един вид ни е предопределено от самия акт на мислене. Ами колкото по-широк диапазон приемем, толкова по-крайни са нашите полярности. Т.е. толкова по-голяма е фазовата разлика между двойката фотони. И те ще разтеглят нашето индивидуално пространство-време до по-голям диаметър. А колкото ни е по-голям диаметъра, са ни по-големи възможностите. Но съответно необходимо е да свършим и повече работа. За да запазим тези възможности. Ако е Точно правилно, така. Да. За да покрием изискванията на тези възможности. На тези възможности, това е най-точно казано. Okay. Ако ние се омързеливим, съответно ще вършим по-малко работа, но тогава и възможностите ни изведнъж ще започнат да изчезват. Тоест ние можем да разберем за самите нас, че примерно вече сме мързеливи, ако изведнъж възможностите ни намалеят. Съвсем вярно. И ето как можем да се дебнем, за да не попадаме в... Но също така можем и да се допитваме до околната среда, доколко и помагаме. На същия принцип. На същия принцип. Чудесно. Къде е интересният момент? Интересният момент, че когато ние разтегляме тази двойка фотони вследствие на акта на мислене, ето така ще ги нарисувам, добре, двойката фотони, ние получаваме така наречената хиперсфера. Защо? В състояние на покой как течеше времето? С безкрайна скорост. Времето клони към безкрайност. След като клони към безкрайност, тук в тази централна точка, където подаваме нашия акт на мислене, имаме винаги тук и сега. Тоест, в мига тук и сега, ние подаваме импулс акт на мислене и разтегляме чрез двойката фотони нашето индивидуално пространство-време или по този начин оформяме себе си, своя избор и разтегленото пространство-време. Тоест самото пространство-време вече е честотна характеристика, която ние сме разтеглили. Двойката фотони, които се намират в двата края, започват самосиндикално да съществуват със своите координатни системи. Като индивидуални обекти, които също трептят и създават нови двойки фотони и така до безкрай. И в същото време самата централна хиперсфера също има 3 координатни системи. Но вече тези координатни системи съществуват заради разтегленото от нашия акт на мислене пространство-време. Така се получава, че в момента тук и сега ние разтегляме, както каза ти в предното издание, кадър, в който имаме 3 едновременни координатни системи. Това са 9 честотни характеристики, които оформят нашата същност като такава. 9 честоти, които представляват честотата на самото мислене или на нашия избор, честотата на проявлението и честотата на нашето преживяване. И това е в момента тук и сега. В същото време, ние имаме желание да знаем какво сме направили и следователно имаме желание да се сравним с нещо, за да осъзнаем, че съществуваме. Тоест имаме честота на сравнение и оценка. Имаме честота на памет, за да запомним какво сме. Съответно имаме забрава. Съответно ще имаме и обратната страна на тази координатна система ще бъде забрава. И в същото време имаме и логика.
Логика, която се базира на сравнението и паметта. До тук прекрасно. Но ако искаме да имаме и развитие, е необходимо да заложим честоти на учене, т.е. да имаме възможността да учим, да излизаме от тази сфера, учене, развитие. Това как може да стане? Ами, точно това, точно ако си позволим да излезем и да се отдадем на нашата среда. Как бихме го нарекли като честотна характеристика? Приемане. Браво. Приемане и в крайна сметка самото излизане извън хиперсферата, която вече сме си задали, се нарича извисяване. И така имаме 9 честотни характеристики, които оформят. Тези 9 честотни характеристики са енергийни трептения, спирали от светлина. Светлината, която дойде сама от себе си. И която чрез нея създава вътре в себе си нова светлина. И ето го отговора на това, че откъде е дошла тогава светлината, ако тя идва сама от себе си същевременно. Добре, тези 9 честоти съм чувал да ги сравняват и да ги наричат с други имена, например съвета на деветимата. Това е изумрудените скрижали на Тот. Една прекрасна тема, която можем да развием в едно друго издание, но само ще спомена, съвета на деветимата започва с главния председателя на този съвет, който се нарича избор. И това е точно нашия избор. Всъщност ние, чрез избора си, предопределяме своето проявление и своите преживявания. Но това съдба ли е? Карма ли? Не, нито едното от двете, защото ние имаме и извисяването, чрез което винаги можем да променяме изборите си. Съвкупността от тези 9 честоти, които наизграждат, се нарича свободна воля. Тоест, всичко това показва, че ние сме създателите на всичко, което е. Ние сме елементи на всичко, което е и едновременно с това създатели на всичко, което е. По този начин, съвсем директно, в зависимост от диаметъра, който разтегляме като пространство-време, ние предопределяме и собствените си възможности. Но предопределяме не е зависимост, а възможност, вероятност. Много е важно това да се разбере. Предопределяне не е зависимост, а е възможност. Защо се разбира в по-голямата част от нашето общество, като сякаш вече на нас ни е предопределено? Тоест, това означава ли, че ние свиваме този диаметър от възможности и тая работа и просто ни мързи? Нежеланието да тръгнем по пътя на развитие наричаме предопределеност или карма. Но със същата сила можем да го наречем страх. Контрол можем ли да го наречем? Контрол, зависимост. Омраза, ревност. И така нататък. Тогава стигаме до това, че целият този глобус, цялата тази гълбовидна мисловна пространственост определя възможността за нашето развитие. И тук идват 3 числа. Числото π, което казахме, че е работа върху възможности, което чрез Питагоровата теорема е равно на така нареченото неперово число, базирано на числата на Фибоначи или разгръщането на спиралата на Фибоначи, това е неперовото число, е на квадрат, което е фактор на нашето развитие, и фи, това е съотношението между 2 числа на Фибоначи, което пък е фактор на хармонията. Колкото по-големи са числата на Фибоначи, толкова по-точна
е хармоничната зависимост между тях. И трите числа са безкрайни. Тоест, това е една комбинация между три безкрайни числа, които определят принципите на нашето развитие върху планетата Земя. Интересният момент е, че всъщност тази комбинация е валидна за цялата Вселена. Тоест, ако ние обследваме тази основа на мисловното пространство, започваме да разбираме, че когато заместим пи като фактор на работа върху възможности, неперовото число като фактор на развитие, което е разгъвка на една спирала, и хармонията, с която ще достигаме съответно развитие или спирала, можем да го решим като квадратно уравнение, чието решения се явяват от една страна скоростта на светлината 1 върху пи минус 1 върху фи по 1000 дава точно 299 272 км в секунда. От друга страна, т.е. това е абсолютната скорост на светлината. От друга страна ни дава и гравитационната скорост или скоростта на гравитацията, то е 1 върху пи плюс 1 върху фи, пак по 1000, което дава общо 936 000 км в секунда. По този начин всички протонни полета, които ние излъчваме в пространството на потенциала, се изстрелват с 900, почти 1 милион километра в секунда, достигат до това пространство на потенциала и тъй като са гравитационни полета, започват да привличат всички вакуумни флуктуации във вакуума. Това са всички онези фотончета, които ние предизвикваме вътре в това пространство. Само че още не е реализирани. Които са нереализирани и чрез тях се сформира една хиперсфера, която ни дава околната среда. Тоест самата хиперсфера също се явява един помощник за нашето преживяване. За нашето преживяване. И така числото пи участва много активно в размера на диаметъра на която и да е личност и на който и да е случай, събитие, факт, елемент от всичко, което е. И няма изключения. И няма никакви изключения. Лицето на една личност, ако разглеждаме вече повърхността на една сфера, е равно на пи по d на квадрат. Тоест, лицето на една личност се осъществява благодарение на числото пи и възможностите, които има тази личност. Колко големи ще са възможностите? Зависи изцяло от нейния избор и от работата, която ще извърши. И от свободната воля, чрез която ще направи своя избор. Прекрасно. Добре, тогава това, което преди малко ти нарисува за трите безкрайни числа, от които следва това, че, например, можем да видим гравитацията, скоростта на светлината, това не доказва ли всъщност, че ние сме светлината? Ние сме деца на светлината. Ако пи показва точно това и се съдържа навсякъде, това не е ли съвсем ясно, че и ние сме същата тая светлина? И ние сме същата тая холограма, преплетена в образа, техния образ. На кого? Всъщност на онзи избор, който ние залагаме. Всъщност тук идва думичката образован. Образован. Образ. Зова. Вам. Тоест, когато образовам, аз не обучавам. Аз предизвиквам определени образи в главата. Образовам означава да дам определена информация, която всеки един индивидуално ще възприеме. Тъй като той има индивидуално разтеглено пространство-време, индивидуални 9 честоти, които го изграждат и индивидуална хиперсфера, лице,
на собствената си личност. И точно защото има тая свободна воля, има право да има право. По този начин всички са равни. Няма учители и ученици. Тоест няма над, под. Няма йерархия. Няма нива. И тогава тревичката става равна на човека. Дървото или мебелта става равна на което и да е животно. Камъка става равен на водата. И всяко едно допълва всички останали. Защото са заедно. Заедно. Поклони благодарим. А сега може да видим нещо много интересно, че ако заменим тоновете с първите 9 числа на числото π, можем да чуем как звучи то. Вижте. Сами може да видите как нещата се навързват по един прекрасен начин и колкото повече внимание отделяме и се фокусираме в това да ги изследваме обаче задълбочено и не да ги запазим за себе си и да ги съхраним, за да се хвалим с това, че ей, виж, аз знам или аз ги разбирам нещата на по-дълбоко или аз съм отдавна във филма, а докато ги разбираме да ги даваме и на другите, защото без другите ние сме нищо. Благодарим ви, че сте с нас и ще се видим в следващото видео.